Здравей! Благодаря ти, че отвори този линк и отдели от времето си да изгледаш това видео. Искам да ти представя бизнеса, с който се захванах. Това е бизнес, който проучвам от дълги години и най-накрая намерих подходяща компания за мен. А това е марката Xax, които са специализирани в произвеждането на веган парфюми, хранителни добавки, витамини и грижа за кожата и тялото. Да. Фирмата е създадена от Фернандо Фасини, който е в бизнеса от 35 години. Това е фирма базирана на стандарта на директните продажби или така нареченото мрежов маркетинг. Аз лично доста години се колебаех дали да стартирам такъв бизнес, но в момента реших да опитам, защото вярвам, че продуктите, които тествах, техните са невероятни до момента. Всичко ми хареса и затова презентирам това е на вас. Така, за този бизнес създадох ето този сайт в България, който съответно ще бъде на 3 езика. Телефонен номер в България, български телефонен номер съм оставил, защото искам като официално да работя с хора от България. Тук е имейл за контакт, телефона може да ме търси на Viber, на WhatsApp и да преминем към презентацията. Ето какво ни прави повече различни. Повечето продукти са парфюми, например, струват между 70 и 90 евро за 75 мл, които обаче имат производство в завода, минават през реклама, един търговски представител, втори търговски представител, чак накрая магазинната мрежа и накрая крайният клиент. А при нас нещата директно от завода идват при партньор, като мен, и към крайният клиент, който може да спести от 50 до 70%. Също много интересно е, че ако си партньор, както аз съм партньор, получавам още 30% и един парфюм невероятен, траен за мен струва 20 евро и 65 цента за 75 мл парфюм. Продължаваме, ето ги и парфюмите, набързо преминавам слайдовете, не искам да те задържам, не искам да отделяш много от времето си, просто за няколко минути да ти презентирам какво предлагаме. Това са парфюми, веган парфюми, разработени от висококачествени суровини, произведени в Германия, уникални аромати, имаме невероятни продукти, които са грижа за тялото, отново произведени в Германия, с най-високо качество и стандарт, преминали тестове и проверки от немска държавна компания. Ето и хранителните добавки, които са нещо интересно за мързеливи, отслабване за мързеливи хора, без йо-йо ефект. Все интересни неща, които са дори на мен са ми нужни. Скоро мисля да ги опитам, но още не съм стигнал в момента, в който решавам да отслабвам. Харесвам си се дебел, така да го накажа. Как можеш да направиш пари от това? Това е много лесно. Първо се регистрираш напълно безплатно. Абсолютно безплатно, без никакви ангажименти. Или станеш наш VIP клиент, или станеш наш партньор. Ето имаме и клиентска програма, която е базирана на 3 вида VIP клиенти. VIP клиент с 20% отстъпка, VIP клиент плюс с 25% отстъпка и VIP клиент, супер VIP клиент с 30% отстъпка. Как да станеш VIP клиент е много лесно. Регистрираш се, правиш поръчка на минимална стойност поне 100 евро и след това вече отключваш 20% отстъпка за всички твои покупки до живот от сайта, на който аз ще ти дам, на Xax. Всъщност, за да станеш VIP клиент плюс, трябва просто, след като си станал VIP клиент, ти получаваш линк към сайта и с този линк, когато някой се регистрира и стане наш клиент, ти ставаш VIP клиент плюс. И тогава си отключваш 25% отстъпка от сайта и от всички продукти. За да станеш VIP клиент, супер VIP клиент, е нужно да имаш 2 клиента под тебе. Елементарно. Ако искаш обаче, като мен, да изградиш бизнес, да си оставиш дълговете в миналото, да ти излезнат всички сметки на чисто, да не дължиш пари, да си помагаш живота, да си по-спокоен и по-финансово независим. Това е една страхотна програма, един невероятен бизнес модел, без риск, без изискване, без никакви изисквания за минимални продажби. Никой няма да те натиска, този месец трябва да продадеш 100 продукта, 200 продукта, продаваш когато имаш време и колкото имаш време. Възнаграждението съответно са базирани на твоите успехи. Така че всичко е в твоите ръце. Не е необходимо да напускаш сегашната си работа,
Можеш да го правиш допълнително. Аз лично в момента имам време и мисля да работя по това и работя в момента по 3 часа на ден. Какво ще получиш като наш партньор? Незабавно 30% отстъпка от цената. Собствен линк към собствен сайт. До 36% допълнително разпределение на комисионни и други бонуси, безплатни онлайн семинари, участие в затворена Facebook група, достъп до обучение, специализирана Viber група, WhatsApp група, стратегия за развитие в социалните мрежи, обучение как да привлечеш първите си клиенти, как да привлечеш първите си партньори, как твоите партньори да привлекат и те партньори, които са много неща, много важни неща, стига да решиш да станеш част от този бизнес. Тук има една кратка бонус система, която е разработена от XAX. Няма да навлизаме в подробности, да не те задържам, за да може ти да си прецениш дали ще станеш наш партньор, дали няма да станеш. Това е лично твой избор, дали ще бъдеш клиент или няма. Прегледай презентацията. Според мен аз те съветвам, направи си регистрация, тествай един или на два продукта и ми кажи какво мислиш. Или, ако искаш промяна в живота си, направи тази крачка сега. Колко е интересно. И наистина, ако искате промяна в живота си, пишете ми да постигнем заедно целите си, да се освободим от дългове и да изградим един успешен бизнес. Благодаря, че гледахте това видео. Това беше огромна чест за мен. Благодаря за отделеното време и очаквам твоите отзиви и да видим какво ще направя за бъдеще. Чао!